Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео днес. Не само, че ще направим ревю на Ducky One 2 SF, но също така ще направим и giveaway. Да, точно така, наскоро пуснахме giveaway на Ducky Feather, който все още тече и сега заедно с Ducky Feather раздаваме и Ducky клавиатура и това е One 2 SF. Отново казвам, победителите ще бъдат изтеглени на YouTube Shorts. Нека започваме с видеото, да пускаме интрото и да видим какво имаме тук. Точно този вариант на дъки клавиатура сте го виждали и в предишно наше видео, но не сме правили ревю. Беше о видеото, в което правихме а, къстъм клавиатура с къстъм кейкапове и къстъм кабели на дъки. И днес обаче ще разгледаме по-подробно тази клавиатура, като започнем от това какво имаме в кутията на дъки One 2 SF. Имаме стандартната готина шарена опаковка от дъки и когато отворим кутията, вътре веднага ще видим нашата клавиатура, но аз ще оставя за накрая нашата клавиатура искам да видим и какви други неща имаме Долу книжка не точно с инструкции, но има някакви надписи. Там ще видите къде е книжката с инструкции. По-късно в видеото ще поговорим за нея и отдолу имаме доста аксесуари, както с всяка една дъки клавиатура. Да, това не е безжична клавиатура, но USB Type-C кабела и се разкача и този, който е включен в комплекта е гумиран. Обаче хубавото е, че USB Type-C кабелите не са скъпи и много лесно може да си вземете някакъв много готин плетен USB Type-C кабел и да го комбинирате с вашата дъки клавиатура. Е, естествено, зависи от това какъв дизайн сте избрали за клавиатура. И също така имаме резервни, те не са точно резервни ки капове, които са сиви с жълт акцент. Цифричките и буквите са в жълто, както виждате. Също така имаме щипка за изваждане на клавишите, която щипката на дъки е доста добра, сравнявайки я с uh, щипките, които получаваме при повечето клавиатури, които са пластмасови. При тях, ако не внимавате, понякога дори когато внимавате, можете да нараните вашите клавиши. Тук обаче с uh, металната uh, сокоистисквачка, щях да кажа. С металната щипка няма да имате никакви проблеми. И имаме и резервен Space който е с а, един бик нарисуван на него. Това е нещо, което трябва да знаете за дъки, че в зависимост от това, коя китайска година в момента, изобразява, в момента в който се коветурата, нали, изобразява даденото животно. Да, 2023, но чеченеца го няма на Space, за съжаление. Аз не се сдържах и веднага исках да си персонализирам това дъки, защото този Enter исках да го разменя с дефалтския Enter и той ви е включен в комплекта. Имате черен Enter, допълнителен, така че можете или ако искате всички бутони да ги направите черни на клавиатурата или да направите комбо, както аз в момента правя на екраните ви, стрелкичките ги сложих сивите с жълтия акцент и просто Escape го замених с дъки логото. Патицата изглежда много готов но по този начин клавиатурата и на мен много ми харесва. Като дизайн, поне размера ни е ясен, това е 65% клавиатура, защото имаме SF в името. Когато видите SF в дъки клавиатурите, това означава 65% или 60%, 65%. Ако искате да потърсите много лесно с този форм фактор клавиатура, можете да просто да пишете Ducky SF на нашия сайт и ще ви излезат всички 65% клавиатури на Ducky. Те са доста, но а, не е само това, имаме и full-size клавиатури на Ducky, имаме Tenky LS, имаме и мини 60%, така че а, доста стабилно разнообразие от Ducky коветури в момента. Това, което трябва да знаете е, че клавиатурата е с пластмасова конструкция и да, въпреки, че е дебела пластмаса, когато натиснете отгоре и отдолу а, клавиатурата, тя се огъва с Леко. Не мисля, че болка за умиране, защото вие докато играете няма да го правите това движение, иначе когато натискате шляпате силно по бутоните, няма да имате никакви проблеми и като говоря за шляпане силно върху бутоните, Вау, тук дали няма да бъде силно шляпането с тези сини чери mx които звучат по този начин. Сините свичове всички знаем, че са изключително шумни, комшиите не ги харесват, приятелката не ги харесва, домашния любимец и той не ги харесва, но на нас ни доставя много удоволствие да си штракаме по тях. И като говорим за штракане по тях, всъщност ние штракаме върху сами такива капове, които са изработени от Double Shot PBT пластмаса. И може би сте забелязали, че това дъки свети и доста готино. Има различни светлини ефекти, които съм показал през това видео до сега, надявам се. Всъщност, когато си настройвате каквото и да е на тази коветура, трябва да използвате юзър менюла, който се намира в сайта на Дъки. Нямате книжка с инструкции и слава богу, защото сигурно ще ще бъде по-дебела от библията. Тази клавиатура, въпреки че е толкова малка, има страшно много функционалност в нея и цялата тази функционалност е описана в книжката с инструкции, която е на PDF файл на сайта на Дъки и там, освен че можете да си настроивате RGB-то, имате и много други функции, но нека първо обърнем внимание на RGB-то, когато си избирате ефект, който поддържа смяна на цвета, например, Rainbow ефекта не го поддържа това нещо. Но да речем, избрали сте си ефект, който е с постоянен един цвят. Когато имате такъв ефект и сменяте RGB-то, Z, X и C бутоните ви светват в RGB и когато ги натискате, можете да си добавяте или намалявате от даден цвят и така да си го настроите точно света, който ви искате да ви свети в момента. Имате много различни RGB ефекти, от които можете дори да си персонализирате и да си правите и ваши. Също така тази клавиатура има 6 профила, всички тези неща няма да влизам толкова в детали, защото а, има много функции. Ако трябва да ви изберем всеки един шорт на тази клавиатура, наистина няма да ни стигне времето. Прочетете си книжката с инструкции, но мога да ви кажа така, както виждате някои от готените функции върху тази клавиатура също има и игрички. Едното нещо е гемблинг мод, който аз много не разбрах какво точно му е идеята. Все едно мятате ези или тура и ви осветява лявата или дясната част на клавиатурата. Ако се хванете с някой на бас за нещо или искате да теглите чоп можете да го направите с това дъки, но а другата готина игричка, която е вградена тук всъщност е Minesweeper. Има Minesweeper вграден в клавиатурата. Как работи просто както Minesweeper на компютъра, никой не знае как точно работи. Ще го имам се, естествено, горе-долу знам аз как работи, но никога не съм печелил между другото. Просто имате няколко клавиша, които са ви мини и вие трябва да ги избягвате. Звучи като нещо доста готино, което да покажете на приятели, си кажете, уау, брат, аз имам игра на клавиатурата, но предполагам, че в повечето случаи няма да се занимавате да играете Minesweeper, но готино, ако нямате какво да правите и в момента играта ви е забила или чакате да ви заради нещо, реално можете да цъкате. И от разбрах, че искаш да цъкаш игри, докато цъкаш игри, така че сложихме игра на клавиатурата ти, още едно друго готино нещо, за което се сещам е това, че с тази клавиатура дори не ви е нужна и мишка, защото в комбинацията с FM бутона и WS и D и клавишите около него можете изцяло да контролирате мишката, да движите наляво, надясно, нагоре, надолу, ляв клик, десен клик на мишката, скроване нагоре и надолу и това цялото нещо ви е вградено в клавиатурата и както може би виждате, да, на това дъки допълнителните функции са изписани нали, отстрани, така отпред на клавишите и по този начин може да се ориентирате какво точно цъкате. Сега наскоро, както знаете, разгледахме мишката на Дъки, Дъки Федер. Също това е една от техните а, мишки, които те предлагат. А, там казах, че имаме FN бутона като допълнителна функция на един от страничните бутони на мишката под подразбиране. И защо това би било полезно? Би било полезно точно в такъв форм фактор, например като 60 или 65% клавиатура, където много често се налага да натискате FN бутона, за да използвате някои от допълнителните функции, защото тук дори F бутоните са от F1 до F12 са ви вградени в цифричките горе. Е, това, нали, естествено за спести пространство, но колко пък често ги използвате. Но използването на FN бутон, вграден в мишката, е много яко комбинирано точно с такава клавиатура, защото така с едната ръка просто натискате FN бутона върху мишката, а с другата натискате дадения клавиш и по този начин ви се активира допълнителната функция на клавиатурата. Добре са го измислили, дъки като цяла екосистема е мишка и клавиатура, но всъщност съвсем спокойно можете на всяка една мишка, която има допълнител бутон, една тайна да ви издам, да байднете FN бутона и така когато имате малка клавиатура, стига да не натискате FN бутона без да искате на мишката, съвсем спокойно можете да използвате и то много продуктивно, наистина това е много яко комбо. Друго готино нещо, за което искам да ви светна, което аз лично използвам с 65% ми клавиатура вкъщи е това, че тук да, вградени са F бутоните горе, спестяваме пространство, от тях не ги използваме толкова често, но знаете ли кое използваме често? Буквата Ч, когато пишем на фонетика, която тук се намира на мястото на ескейпа. Да, ескейпа работи когато просто натиснете, нали, най-горния бутон горе в ляво, но за да използвате буквата ч, трябва да натиснете fn и Escape, за да получите буквата Ч. Това би било много по-лесно с мишка, а пък най-лесно би било, ако а, просто си направим профил, в който сложим Escape, например тук някъде при Delete, Page Up и Page Down бутоните и сложим Ч-то на място на Escape и си направим отделен профил за гейминг, в който Escape се стои на неговото място, а Ч-то е някъде другаде на клавиатурата. Това е нещо, което аз използвам, един профил за писане и един профил за гейминг и по този начин се чувствам доста комфортно, използвайки толкова малко това за мен е минималният размер, който аз бих използвал заради наличие на стрелкички. При по-малките размери от това вече нямате стрелкички. И също така, делит бутона Page Up и Page Down са ви три допълнителни бутона, които все пак можете да си ги байнете за нещо, което... Да, дали го използвате често, но Page Up и Page Down... Не знам колко често ги използвате. Аз поне не ги използвам, байнов съм си ги, за да имам други функции на тях. Този размер би го препоръчал силно на хора, които играят с ниско сензитивити в игрите, защото по този начин с ниско сензитивити, вие мърдате много мишката, нуждате се от много пространство около нея и ако имате фулл сайз клавиатура, пълен размер, може би ще блъскате мишката в клавиатурата, поне аз имах този проблем. След това минах на Тенки лес и осъзнах, че всъщност тази клавиатура, сравнявайки с Тенки леса, не липсват много от функции. Така или иначе има стрелкичките, така или иначе и двете нямат Number пада от дясно, с който аз вече толкова отдавна съм свикнал, че още не ми прави а, впечатление това нещо, така че предпочитах да избера 65%, която е възможно най-практична, но въпреки това има доста функционалност. При 60% клавиатури трябва да използвате FN и JKL и I бутоните, че да използвате стрелкичките, които, което според мен е нали, скандално. Бих искал да имам стрелкичките отделно, поне на мен ми трябват. Само по при да приключим, отдолу имаме и 4 допълнителни Бутончета, много малки такива, които най-вероятно няма да ви се налага да ги използвате, защото с един от тях, според мен най-често използвания е това да включите и изключите Windows а Това по-скоро го виждам като функция за турнири, където да не разбазикате нещо без да и да изгубите турнира. Много конкретна ситуация, да. Останалите неща са енки рол и Developer функции на клавиатурата, така че не смятам, че това нещо още трябва да го пипате отдолу, и а, смятам да приключим ревюто на Ducky One 2SF и да ви кажа сега как да се включите в гивалея. Този път не пишете, просто участвам надолу в коментарите, а напишете коя ви е любимата дъки клавиатура, която в момента имаме налична на сайта, с кои свичове и защо. Това ви би било готино да го чуем отдолу и това е начинът вие да се включите в giveaway-а и също така трябва да се абонирате за Desktop BG и да харесате това видео естествено. Надявам се да ви е харесало ревюто и giveaway-а. Скоро ще го изтеглим заедно с Ducky Feather, мишката на YouTube Shorts, така че със сигурност цъкнете камбанката на канала, за да не изпускате, ако спечелите едно от тези две неща. Посетете ни във всички социални мрежи, използвайте промокод Venom в нашите сайтове, не само Desktop BG, но и Smartphone BG, и Laptop BG. И това ще бъде всичко от мен. Чао и до следващия път.